звездата е запален. Мили деца, днес е нашето коледно тържество. Всички ние с нетърпение очакваме да дойде дядо Коледа. Той ще донесе на всички деца много подаръци, кукли, топки, колелета и още куп изненади. Деца, навън дойде зимата. Чакаме да завали снега и всичко да стане бяло и красиво. Ще ми покажете ли как падат снежинките от небето? Ето ви, точно така! Браво на вас! Вие много знаете! Хайде сега всички заедно да започнем нашето тържество с песента за пухкавите снежинки и да покажем как леко падат от небето. Пухкави снежинки с нощи заваляха, ниви и градинки вече побеляха, спят под одеяло семенцата малки, а децата чакат весели пазалки. Браво, много хубава песенка, знаем, много хубава избяхте. А как падат снежинки от небето? Все едно танцуват. Сега нашите малки танцори ще изпълнят танца на снежинките. Хайде, танцорите, бързо при мене! Но освен песни и танци, ние знаем и стихотворение. Сега ще покана тук при мен едно момиченце. Николче, ела при мен. Никола е научила стихотворение специално за коледната елха, което сега ще каже на всички деца и на гостите. Дай ръчичка. Чакай сега да ти не Сил, върни се назад. Върни се. Сега давай силничка. Браво, деца! Браво, деца! Чудесни сте! Когато натрупа сняг навън, всичко става много
бяло и много красиво. Я погледнете, кой не е дошъл на гости там от гората? Я вижте зад вас, кой е? Зайко! Да, децата, животните в гората също очакват с нетърпение Коледа. А Зайко, малкият пъргавелко, бързо да излезне да играе на снега и нещо се е случило. Вижте го, един оплюма, няма настроение. Сега ще разберем от Алекс и от неговото стихче какво точно е направил Зайко и защо няма настроение. Хайде, Алекс, чакай, силно. Без кълпачи, силно. Без кълпачи и търлички. Браво! Зайко излезнал на снега, без кълпачи, без търлички и настинал. И не стига това, ами Майя е ял и сняг и го е заболяло гърлото. Но това ще разберем от следващата песен, която ще изпеем за болния Зайко. Над гора сняг вали, Зайко гърло го боли. Ти лежи сега в леглото, нека да лежи, защото вчера както си играл, цяла шепа сняг изял. Вчера както си играл, цяла шепа сняг изял. Браво! Нека кажем на Зайко другия път, като излиза на снега, да се облече топло и най-важното да не яде сняг, защото ще бъде болен и няма да може да посрещне коледните празници здрав. Аз знам и съм сигурна, че вие много обичате да играете на снега и сте винаги готови за зимни забавления. Какво ще си направим, когато завали много сняг и натрупа? Какво ще си направим? Един голям снежен човек. Точно така. Хайде сега, деца, станете да покажем танца на снежния човек. Седнете, дочинете си малко. Искам да ви попитам нещо. Когато е студено навън и излизате, какво си слагате, деца, на главичките? На главичките какво си слагаме? Шапки, точно така. А на ръцете? Какво слагаме на ръцете? Ръкавички. Браво на вас, вие не сте като Зайко непослушния, знаете как трябва да се облечете топло. Хайде сега да изпеем нашата любима песен за ръкавичките. Ядем на всички ръчички готови. Искам с най-хубавите плъщета, силно и високо. Моите ръчички имат ръкавички, топлички и малки, само за пързалки, топлички
Но днес имаме още един гостин на нашето тържество. Я вижте там до Зайко, в гнездото има някой. Я да погледнем всички. Да, в гнездото има едно малко весело връбче. То ще остане при нас цялата зима, хем да му е топло, хем да ни радва. Аз знам, че вие играете танца на връбчетата. Хайде сега нашите връбчета да станат и да покажат колко много знаят. Сега ще покана Габи да дойде при нас. Тя е научила стихче. Тя е научила стихче специално за тържеството. С него ще поздрави всички деца и всички гости с настъпването на коледните празници. Какво има, миличка? Това при мен. Какво? Росе? Силно. Тук е ела, тук е ела, тук е. Браво, Габче, ама другия път по-силно, защото дядо Коледа е възрастен и не чува. Пляскайте, деца!
черна кошница. Елате да видите, можете ли да познаете какво има вътре? Я да видим всички, дойдохте ли? Какво има вътре? Най-различни шарени купчета. Сега ще дам на всички да имат купчета. И малки и големи, заедно ще изиграем играта на купчетата. Чакай сега. Хайде, ана взема. Само да вземете който. Ето ми, Николче. Айде сега, айде, може да накретиш. Айде сега. Деца, нашето тържество за Христово светло Рождество е към своя край. Вие показахте колко много сте научили за днескашния празник, колко много песни, колко много танци, а и стихчета. Искам да ви пожелая от моя име и от името на всички, които се грижим за вас, да бъдете много здрави и много весели през новата година. А дали дядо Коледа е пристигнал и дали сваля големия чувал с подаръците от жената, не знам. Хайде да завършим нашето тържество с една специална песен, с която да го извикаме да дойде по-бързо при нас. Нека да спеем песента за златната шиничка и за дядо Коледа. Снежен прах, шиничка вдига, дядо Коледа пристига. Има той брада от сняг и кожух и нов капак. Има той брада от сняг и кожух и нов капак. А турбата му прочута от играчки е издута. Идвай, идвай в този час, дядо Коледа при нас. Идвай, идвай в този час, дядо Коледа при нас. Как сега да го извикаме дядо Коледа? Викайте дядо Коледа! Дядо Коледа, ела! Дядо Коледа, вижте звънчаната се чува. Кой това? Дядо Коледа! Сега ще давам подарък ще големи. Който слушал най-много, най-големия подарък. Всички слушах подарък. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so